сключен договор за имот, който не смяташ, че ще продадеш. От доста време се чуем с един продавач в крайните квартали на град Варна. Той се опитва да се продаде имота вече от 2-3 месеца. Определил си сам цената. Естествено, тя е надвишена. След което ние звъним с колегата, отиваме, виждаме имота. Съответно, с 13 000 евро е по-ниска пазарната цена на имота от това, което иска продавач. Просто толкова смотрята човек. Същевременно ние сме го напояли нещо, просто му обясняваме, че на тази цена няма да стане. Ако е готов, ние сме готови да се ангажираме, но на пазарната стойност. Днеска получаваме обаждане от колежка от една фирма, която няма да каже името, защото няма никакво значение. Но да речем, че фирмата от 20 години на пазара. Тя ми каза, ние разписахме ексклюзив с апартамента или си кой блок и така нататък. Каква цена разписахте ексклюзивни права върху имота? Тя вика, какъв е това въпрос? Аз искам просто да знам евентуално, ако имам клиента, каква цена можем да предложим. Аз са разписали ексклюзивни права за имота плюс комисионната отгоре. Тоест още са надвишили цената. Съответно и казвам на колежката, добре, ти смяташ ли, че управиш на тази цена? Това е абсурдно. Вие правихте ли пазарна оценка? Да, правихме пазарна оценка. Цената наистина е друга. И тя беше крайно неубедена, че ще се случи нещо.